Здравей, България. Боян Чуков, експерт по сигурността и борбата с тероризма, бивш дипломат, един от стожерите в инициативния комитет, който издигна Румен Радев за кандидат-президент. Тези дни яростно се отрече от него, нарече го непростима грешка, затова искрено съжалява към момента, че го е подкрепил. Рядко някой така рязко си посипва главата с пепел. Защо, господин Чуков? Добро утро. Срещата с Клинтън, да, виждаме, да, от статуса, да, да, да. Вижте, той може да поседи. Това срещата с Клинтън просто преля чашата при мен. Защо? България трябва да има перфектни отношения с Съединените щати. И знаете, че от двустранните отношения зависи и до известна степен и икономическия просперитет на България. Ако е Тръмп, е едно за вас сигурно, ако е Клинтън, значи, става друго. Значи, в момента има схватка на живот и смърт между семейство Клинтън и действащия американски президент. Някой харесва Тръмп, други не го харесват. Но това е легитимният избрания от американския народ президент, който разполага с цялата мощ на американската държава. Ако си спомните преди години прословутата шокова терапия в Полша, как стана? Упростиха един огромен външен дълг и отвориха американските пазари. И икономиката на Полша дръпна. Ние търсим от смъртния враг на Доналд Тръмп да има икономически инвестиции в България. Това не е ли просто една среща? Ако искате, наречете куртуазна, вие сте дипломат и след като българският президент е там и се е видял с Тръмп, що пък да не се види и с Клинтън? Значи, какво ще стане, като се види? Това, ако става дума за обикновен човек, който вече не е в президент, който е отстрани, няма абсолютно никакъв проблем да се среща. Но когато действащ президент се среща с фигура като Бил Клинтън, това е знак към американския президент, който в момента е на власт. Аз видях и друг прочит и то е, че Кремъл, Путин са разочаровани от това, че не им служи вярно и покорно Румен Радев. Прави някакъв опит да се еманципира от кръговете, които са му начертали тая писта, по която добре му се получи кацането на президентския пост. И да, даже видях остър коментар. Московски пръст беше размахан срещу президента Радев. Иво Инджев смята, че Кремъл, Путин са недоволни от това, че той човек се опитва да води самостоятелна вече, може би, политика. Значи, знаете ли, аз избягвам да коментирам господин Инджев. Окей, добре, тезата. Значи, тезата е... Извинявайте, тезата... ще допълня нещо важно. Да. Тезата е, че всички вие сте очаквали Румен Радев в речта си пред ООН да каже, че България ще направи необходимото, каквото зависи от нея, ще работи за това да паднат санкциите срещу Русия. Но не го е направил и с това печели московския пръст, размахан от Кремъл. Не, това също е смешна теза, тъй като санкциите срещу Русия не зависят от това кой какво ще каже, и особено българския президент. Взима се колективно решение в Брюксел. Това, че някой казва нещо, не означава, че санкциите ще паднат. А трябваше ли да го каже? Вече това е въпрос на... Според вас? Според мен би трябвало да го каже, защото половина Европа има тази позиция. Знаете... Нали казвате, че да го каже няма значение? Ами няма значение, да. Но стават все, повече... стават все повече и повече страните, които са против това и натежава, защото в Брюксел се взима, се решава колективно тези въпроси. Там не е Германия да отиде да каже падат санкциите или не падат. Но ето ви казахте, сега... обаче, това беше капката за Клинтън. Да. Нещо друго ли имаше преди това? Но давам ви още един пример. Президента се среща с господин Порошенко. Така. Всичко е наред. Подкрепяме, няма проблеми. Обеща, че няма да има проблеми с българското малцинство в Украина. Украина. Румънският президент отказва посещение в Киев. Защото счита, че този закон засяга интересите на румънското малцинство. Министъра на външните работи на Унгария казва, че Украина трябва да забрави евроинтеграцията, след като президентът е подписал този закон. 250 хиляди паспорта унгарски са раздадени на унгарското малцинство в
Украина. Над 100 хиляди са раздадени на Луганското. Тоест, той не е, няма позиция по защита на националния интерес. Това ли казвате? Ами разбира се, вземете... Ама кога беше тази среща с Порошенко? Ама още преди той да подпише, още когато вървеше тази процедура в Радата украинската... Въпросът е дали имаше яснота, че ще бъдат поставени под въпрос правата на, нашата, на младсинството там? Да, вижте, господин Николай... Не е била по-рано, преди да има проблем. Вземете позицията на вице-президента на България, госпожа Йотова. Госпожа Йотова се изказа по въпроса. Така. Съвсем ясно и категорично. Тя каза, да, този закон нарушава правата. Тоест, това е трябвало да бъде позицията това и е на позицията. Значи, оказва се, че президента счита, че всичко е наред. Вице-президента счита, че това не е така. Не. Тоест, получава се един разнобой, какъвто имаше и в предишната президентска двойка. Това е разнобой ли или просто може да кажем, че е допълнена позицията на президента от позицията на вице-президента? Не. В единия случай се казва, че всичко е наред и ще се оправи, в другия случай се казва, че нищо не е наред. Втори пример дадохте. Да. Има ли друг? Защото наистина вие бяхте едно от ярките лица, които издигнаха Румен Радев за кандидат президент. Другото беше госпожа Йончева. Тя в начало в един момент работеше в администрацията. Давам ви трети пример. Изтече информация, че в Албания няма да признаят българско малцинство. А в Албания живеят някъде около 170 хиляди етнически българи. Пак ви липсва реакция ли? Йоан Кукузел е роден в северната част на Албания. Йоан Кукузел, който е свързан с България. Аз съм бил на границата между Косово и Албания и самите косовари казват, оттатък селата също са български. Тоест, какво искате да кажете? Искам да кажа, че трябва да има моментална реакция. Разбира се, реакцията на нашия външен министър беше правилна. Беше поставена пред албанската страна. Но това трябва да стане на много високо. Казвате ниво? Ли го лично на господин Радев, че ще изразите разочарование и че съжалявате, че сте го подкрепили? Господин Радев, през живота си съм го виждал два пъти. Веднъж, разминавайки се в едно студио като вашето, той излезе, аз влязах. И втория път на приема на 24 май, където имах точно една минута, докато се ръкувах. Тоест, дори като е стабили част от инициативния комитет, аз не сте имали някаква форма на близо, която сега да е нарушена. Никакви срещи и не съм имал никакви отношения лични с него. Последно и съвсем кратко, понеже разговора днес, ние преди няколко дни ви поканихме, но съвпада с нещо, което изглежда поредна серия от сблъсък между ГЕРБ и президентството. Вчера от ГЕРБ съобщиха, че един от техните депутати, двама от техните депутати съобщиха, че дават на ДАНС и на прокуратурата сигнал, че началника на кабинета на държавния глава може би е прочел секретен документ, че програма свързана с F-16 от посолството ни. Имате ли коментар по това и някакси да малко съвпада? Така, от ГЕРБ не го харесват, тия, които го издигнаха, не го харесват. Ще му направите услуга накрая. Ще изглежда наистина най-независими от всички президенти. Значи, аз понеже познавам в детайли процедурата. Две думи. В медиите излезаха две опции. Едната, че е направено проучване и не е получил разрешение, а другото, че той е отказал да бъде проучен. Това са две различни неща. Второто, което е, дали има нарушение на закона, може съвсем ясно да се установи моментално. Когато от секретна секция носят документите на който и да е от администрацията, било при президента, било при премиера, има една голяма тетрадка, в която всеки един документ е написан номера му и съответно лицето, който го получава, той се подписва. Ако го е чел, е нарушение, ако не го е чел, не е нарушение, закона е спазен. Ако няма подпис и че този документ не е бил при него, значи закона не е. От президентството са лаконични и казаха, че се спазва закона за защита на класифицираната информация. Благодаря ви, господин Чуков, за разговора.